Може би съм бил много малък и ни доведоха от училище и аз видях тогава тази хлопкарска работилница. Тя наистина беше много интересна за мен. Огъня е нещо, което сигурно ме е привлякло и което съм видял тогава и което ме е дръпнало да ми направи по-голямо впечатление. Моето име е Христо Христов, служител на Етъра съм и съм майстор ръчна изработка на етнографски изделия. Хлопкарството е част от звънчарския занаят и хлопките са изделия още от дълбока древност се правят. Те първоначално наистина са служили единствено и само, за да могат пастирите да се ориентират по тях и да може по-добре да си гледат стадата. Заготовката ни трябва да бъде максимално добра. Да, кълта беше едно от разковничета, което трябваше да открия. И заливаме. Ако някъде има пропуски, оглеждаме я. Използваме черна ламарина. Ламарината едно време се наричали тенеке. И са ползвали тенекета от варели, от тенеки за газ, от много други такива неща. Беше дошъл един юнак тук. Той показа, че има познания. Неговите думи бяха: гледам се едно, че едно време виждам с баща ми как ги правим, и той седеше там отстрани. Аз викам: кажи бе, от какво ги правеше баща ти? Той мълчи, така мълчи. Викам: кажи бе, кажи. Той ми вика: от лопати ги правеше. Значи от лопати също са изработвали. Слагаме боракс, слагаме бронзови стружки. Идва момента горе-долу, когато ще я вадя. Явно днеска е много добър ден за правене на хлопки, защото стават с прекрасен цвят. Звучението е много трудно примерно да се опише. Трябва да се чуе.